Пичове, здравейте пичове, отново продължаваме с поредичката Clash of Clans. Да, точно така, Clash of Clans. Сега ще играем, знам, че съм ръчнат, но какво да се прави? Хора, също да ви кажа, че сега откривам нов, сега точно да, откривам си нов канал. Вече даже там съм дигнал така, тук няма шанс да направи. Така съм дигнал съм хора там. Как да кажа? Дигнал съм, извиняйте хора. Волта, защото съм се съсредоточил. В този тук канал, линк ще има в описанието, но ако иска някой да го провери, Дидо, долна, З. Не Х, З. Там снимам не всеки ден, не дейрито, а снимам влогове. Обаче, мисля, че всяка събота, събота е неделя. Обаче мога да ви кажа, че другата седмица ви обещавам, не събота, неделя, ами събота, неделя и понеделник. Влоговете, мисля, че единия влог ще бъде в гората, ще ходим в гората, а другия влог ще бъде, може би другия влог ще бъде, един също ще има с футбол, един може би разходка и един в гората, може би, но не знам, до тогава има още много време хора. Просто има адски много време. Не адски много време, но време си има и трябва да уча, защото имаме тежки изпитвания. Благодаря ти, Алекс. Алекс, късно ми разпига, Алекс. Добре, правя си пакта. Окей. Добре, хора. Мисля, че тук няма да правим много този епизод. Така че, не имаме два билдера. Айде ще пуснем да ме атакуват хора. Сега ще гледаме как ме атакуват. Мисля, че просто ще ме разбие брутално. Мога да ви покажа, съжалявам хора, няма да има геймплей на другия канал, защото другия канал е на телефона ми, а телефона ми е много слаб не толкова слаб, но просто много съм го натоварил и не искам чак с толкова много да го натоваря. Така че... Да хора, разбихме ги! Няма да се направи за компютъра, но какво да се прави хора? Ето вижте, аз от телефона мисля, че съм малко не малко, доста по-силен съм тук, ето можете да ме видите. Опа, няма интернет. Съжалявам за това. Добре, няма проблем. Това съм аз от телефона хора, вижте. Тук съм ръчнат, знам, ето тук в стените, Танхал 6, стените съм ръчнат хора, да знам, сега не дайте хейтите, тук спокойно хейтите, тук спокойно ще махна всичко, ще го оставя навънка тези арми кампове, но нека първо да си купя малко лъжа, вижте какво ще имам, не знаете какво звука, но някой ми звъни. Ще се видим след 2 секунди. Ето ни отново тук хора, вижте войната как върви. Тук аз не играя от таблото в войната. Просто защото съм много слаб ще разваля етика, но скоро ще играем 20 хора. 20, представяте ли си? Но сега какво се прави? Вижте Транскот Чикънс. Ето той е най-добрия в нашия клан. Абсолютно най-добрия. Нашия клан, разбира се, аз съм лидер на телефона. Exit Directory 12, 4 евро, да! Barbarian King 6 евро е бахти на помпания човек, мога само това да ви съм. Гледайте. Да, боговете не ви разказват. Снимаш малко.
Да, също можете да видите в канала ми. Има линк в описанието. Качихме един клип. Също днес. Мисля, че да. Днеска беше. Но причината, поради която снимам само събота, неделя и другата седмица ще снимам понеделник, защото тази седмица ще учим само сряда, четвъртък и петък. Ужасни дни, четвъртък и петък ще не изпитват, но какво да се прави, хора. Но поне ще учим само тези 3 дена. Тези 3 дена, като учим, затова ще снимам и понеделник, защото ще починаме понеделник и вторник. Да. Утре ще има по-хубаво, сряда мисля, че пак ще има, всеки ден ще има също, но няма да се плашат конус, ще свъря още някой игра, може би ми сега, не знам, мисля, ще направим малко видеота, видим, добре, пак ще ни нападнат хора, всяко се прави. И ще играме тази атака и може да ви покажа какво стана с оръжията. Да, какви оръжия и ще свършвам. Да бе. Вижте го само хора как се е напомпал. Вижте ето тук отдолу как се е напомпал. Здравата се е напомпал. Да бе, това не е честно, просто много хайде, да бе, мен да ми. Ето не можа да победи. Адско напомпване просто. Да, просто хора и аз ги знам тези циганските работи, но всяко се прави. Вижте го само колко визарди. Не, адски се е напомпал, няма какво да говорим сега. Вижте как се е напомпал. Не, адски се е напомпал, хора, но сега какво се прави. Нямам много силни, но това се прави. Първият път беше с ужасен късмет, вторият път беше с хубав късмет. Да, точно така. Гаден съм, сила двойка, да. Инвектори. Ето вижте, запазил съм АВП Бум 24 евро. Точно така, 24 евро. Чухте добре. Famous Dark Water АВП, сега ще го махна, защото вече си имам АВП и него ще махна, това ще махна и оставам само с скъпите работи, хора. Точно така, джакпот, сега може да изгледаме, чакай да закръщим времето, един джакпот, нормал, ади items, не. Залагам АВП-то, next, хора, старт. Моля. Yeah, da baby. Hola. Да. Да, бейби. Джакпота ударихме. И сега искам само да видя нещо, дали май хора. What? Да. Това. Напълнил съм се просто с едни буклуци. Ще се върна след малко като ги щита. И ето хора, върнах се. Събирам само АВП-та. Да, само АВП-та ще събирам. И това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала ми, харесайте
харесайте, отидете, вижте другата страница, където ще има линк в описанието. Вижте другата страница, харесайте я, абонирайте за нея. Аз мисля, че другата страница ще ви бъде по-интересна, но както си вие решите. И чао от мен. Може да предложите в коментарите какви игри да играме. И